Аз преди да започне предаването ви обясних, че съм един от първите, които разпределили с кратко. На моя леля къщата от преди 13-14 години оставаше за известно време празна и аз се грижих там. И още тогава я разбих. Така, има ли? Разбирам, че всяка една къща е... Да, но тя е едно от първите. От този момент насам ескалират кражби. За да се стигне до 105 разбити къщи, понеже има периоди, когато не се обещава. Така, ако мога да обобщя това, което вчера говорихме с вас, кражбите се случват тук последната схема. Непълнолетно дете влиза в къщата, като помагат на хора, които роднини, които седат пред къщата, то разбиват прозорите, то влизат вътре, обмъкват вещите, изкарват на улицата, за което те са в автомобилки отнасят. Това така ли се случва в обикновено нещата? Да, пълнолетни деца, Тия деца не могат да отнесат тия големи вещи. Аз съм една достойна майка, съм изучила децата си и не съм ги научила да крадат. Нека всички роми в България да направят същото като мене и да направят така да не... че има много грамотни хора са на работа на кариера и на лунитата и всичките деца им крадат. Искам да се питам, какво се случва последствие? Вие предполагам подавате сигнали. Има ли разкрити кражби? Да, полицията веднага идва и разкрива. Има разкрити кражби, но ние искаме да се направи нещо, да се промени закона за защита на частната собственост и закона за защита на малолетните, защото на практика така се получава. Това ще го... Те не признават за пълнолетните и малолетните не могат да им направят нищо. Пускат ги отново. Всички, които крадат те всички са някакви Българи в Луковит, в съда, в прокуратурата. Кмета знае, нищо не предприема. Ние искаме не да не са циганините. Я кмета да каже тук нещо за тия кражби, бе. Той е подигравка. Всичко изсипано на средата на къщата. Даже дигали шези, от гардероба, от кринове, всичко е изсипано на земята. То просто е подигравка и за същата вечер, всека вечер влизат всека къща. На 21 ни оправи и след нас всека Божа вечер Горът къщи воденицата. Дори сега вчера преди вие да дойдете, вечерта пак има така. Всека вечер по една две къщи. Дори след който ще да остане човека не може да ги оправи. След като ги пускат полицията. Така може да. Хвала ти къщи, хвала ти... Той стръси ли не? Разпоръкът за земята. Сега при нас са кмета, представители на полицията, както и на репрезентативен, който призвава да се Рухово. Само един момент, началника на дирекцията, областната дирекция на МВР в Ловеч е при нас. Добро утро. Защо тези хора са на площада, как причината според вас? Отговор на този въпрос трябва да дадат други хора. Аз вчера от моите колеги от кмета на селото разбрах, че хората са решили да ви поканят и да дойдете тук, затова отрано тази сутрин съм тук, за да разбера какво е настроението, какви са техните виждания по проблемите, които заявяват. Основното, което искам да ви кажа е, че хората в разговорите с тях, които водихме, искат едно бързо правораздаване, което участие има и полицията и нашата задача е точно това да се стараем веднага да откликнем на техните нужди. И превенция, не само правораздаване. И ще ви обясня за всичко, ако обичате. Да свършим нашата работа, за да може след това да имаме необходимите доказателства и факти. Знае ли се кой краде? Разбира се, да. В голяма част от случаите над 75
96% от случаите извършителите са разкрити, има образувани досъдебни производства, там където лицата са малолетни или пълнолетни, са дадени съответно на комисията за борба с обществените поръчки. Нещата са де-факто на лице. Лице е това, че къщите са изтощени и хората, дори сега пред телевизията, са доста по-меки. Своите изказвания те живеят в усещане, че напълно липсва държавата, трябва да сме напълно откровени. Защо е така? Вижте, ние знаем какво е настроението на хората, защото всекидневно сме сред тях. Така че тук постоянно има полицейско присъствие и знаем какво е настроението на хората. Хората са опустошели, къщите са опустошели, но в крайна сметка не е като нашата защита. Нали, може да ви кажем, че трудностите идват от това, че по-късно се подават информацията. Има вещи, които биват укривани, т.е. преработвани, след което не могат да служат като веществени доказателства, за да може да се адекватно да се представят като веществени такива по съдебните производства. Вие имате наблюдение какво се случва с процеса, когато някой е заловен. Това, което чувам от хората. Законът е такъв, че когато има малки, така наречените малки кражби, откраднато се гардероба, вещи, телевизор или печка, не следва ефективно наказание. За крадците това е достатъчно, за да го извършват отново и отново. Така ли се случва? Ефективното наказание, аз ви казах и в началото, ние не правораздаваме. Нашата задача е да установим извършители, да съберем достатъчно доказателства и да ги представим чрез прокуратурата в съда. Съдът е този, който раздава присъдите и определя наказание. Така, към кмета на селото. Господин кмете, много бях вчера недоволни хората, че не откликвате на техните проблеми. Това, ако трябва така да се изразя меко дори. Защо така? Смятам, че това не е така. Аз съм откликнал на всеки един проблем, на всеко един сигнал, дали е през деня или е през нощта, винаги съм задействал съответната институция. Искам малко да започнем от по-напред. Кмет съм втори мандат. През първия мандат село Карлуково се нареждаше на едни от последните места в община Луковит по всички показатели. Със съдействието на тези хора тук, за 4 години кметство село Карлуково беше на първо место в община Луковит по изпълнение на всички показатели. През този същия период, подчерчавам... Вчера обговорих всички къщи, господин кмете, всички къщи, продължавам. Те са опустошени. Това е въпросът. Скажете. Продължавам. За първите 4 години най-малко престъпления в община Луковит имаше в село Карлуково. И сега са ежедневни. Втората година започнаха ескалиране на кражбите. В последните два месеца от малолетни, които отварят къщите, свърдят всичко в тях, вземат някакви вещи и стават да заминават. Това ние никога не сме представили да се борим срещу тях, да не носят. За да обобщи накрая, може да се каже, че пораснало е вече достатъчно голямо е станало поколението, което в тези години е израснало в тези времена, в които това необразовано поколение вече е пораснало. Да, може така да се каже. Може така да се каже. Защото всичките, ако детайлно разгледаме нещата, много от тях, големия процент, не са кражбите от това, че някои от тях са гладни. Да, благодаря ви за това обобщение. Така, едно поколение социално слаби, което вече отгледахме за тези 20 години, вече става на достатъчно голяма възраст, на достатъчно години и в села като Карлуково се случва това, което виждате в момента. Хората се чувстват в една безнадежност, къщите са опустошени, а тези хора продължават да извършват тези престъпления. Дано държавата да намери някакъв начин да накара тези хора да се чувстват малко по-сигурно, защото уверявам ви, хората тук имат усещането, че държава няма. Новините.